В семинарския храм Свети Иван Рилски, което е основното свято място на нашата духовна школа, се пазят и ревностно почитат частици от мощите на Свети Иван Рилски, на преподобният и полуносен закрилник на нашата духовна школа и на българския народ. Тези свети мощи получихме от негово високо преосвещенство светоловченския митрополит Гавриил, който също ги има като духовно наследство от своите духовни наставници от древност и с голяма обич и приятелство към духовното служение на просветното дело на църквата ни, предостави тези две частици, които бяха една огромна радост тогава за нас, за всички поселници на семинарията, за всички, които тук работим и служим, както радост остана и до днешни дни, а дай Боже и увеки, в радост и в чистота да славим и почитаме тези велики реликви, тези свети мощи, които ни бяха дадени с голяма любов, а ние с голяма любов ги почитаме пред лицето на Бога. В семинарския храм се съхраняват и някои други свети мощи, които получихме на времето от Национално-историческия музей, и други някои светини, които са изложени също за поклонение на верните люди, а някои от тях се съхраняват в нашата семинарска ризница, както са мощите на свети Пантелеймон, частите от мощите на свети Пантелеймон, частите от мощите на свети Теодор Стратилат, а също така една интересна мощехранителница, която съхранява частици от мощите на петима светци на православието. По техните молитви, нека Бог изпрати своето благословение най-вече над възпитаниците на нашата духовна школа, бъдещите служители на Светият Олтар, Народната ни църква и на всички тези, които се покланят с вяра при тези велики светини на православието.